Рокси! Здравейте, приятели! Сега съм на висящата скатерия. По ето тази стена. Аня, хайде! На Марина! Мачирски спорт. Хайде, давай! Стъпвай, мам. За последен път, ще кажа. Ей, там. Последен път. Стъпи, мамо, с другото назад. Краче. Браво. Още назад. Давай. А, трябва може и до края на полицата. Баш. Алексе. Давай. Продължаваш, хващаш се, Рокси, точно така, стъпваш крачета и даваш нагоре. Лапал съм си пръстите. Къде ги лапам? Тя! Виж, Рокси! Рокси! Сигурна ли си? Искаш още малко? Там ли? Давай, можеш, Рокси, давай. Рокси, слизай, айде! Повече не искам. Добре. Ау, и твет. Здравейте, коя градина се види? 137-ма. На къде е? Надежда. А, коя част е? Втора. Сега ще погледам така на планина, не са водили много. Ми, май не много. Или аз не съм работил с тази. Поведнъж годишно само. Това трябва да видиш така. Браво, Рокси! И държи шипте ти върт. Ето така. Опа, браво! Виждаш ли? Давай, Марти! Давай, смело! Чакай, смешко! Давай, мам! Виждаш ли? Видно ли, айде! Давай. Прави по-големи крачки, бе, мам. Айди. Давай, браво. Не, трябва да си чака реда. И там мога да си чака. Давай. Марти! Идваш ли? Марти, мене паднеш? Браво, Рокси, давай напред! Това хубаво ли е, мам? Да. И сега на обратно. Марти, внимавай! Марти! Рокси, я кажи довиждане, до нови срещи! Довиждане, до нови срещи!